получава Цветелина Ивайлова Антонова от София. Продължаваме с трето място, което е за Лилия Николова от Варна, която е отпътувала. Но наградата в момента не е пред нас, при нас, но наградата ще бъде връчена. Следващото трето място, имаме още едно, е за Белослава Петрова от Варна. Аплодисменти! Второ място получава Мартин Петров Стоянов от Варна. Той получава и покана за участие в фестивал в Грузия, осигурен от Николай Текелиев, член на журито. За него е специална награда за най-малък участник, малък обаче с много голям глас, в тази годишното издание на конкурса, която е осигурена от Lions Club Добрич и ще бъде връчена от Георги Друме, представител на клуба. Ако извините! Аплодираме още веднъж! Имаме още едно второ място, което се присъжда на Кристалена Станимирова Стоянова от Варна, която обаче също не е при нас. Нейната награда ще бъде връчена малко по-късно. За сметка на това имаме още едно второ място, което е за Полина Владимирова Семендяева от Добрич. От Добрич! Дойде реч на първите места. Първо място в първа група получава Иван Славов от Варна. Аплодисменти! Той получава и специална награда за най-артистично изпълнение, осигурено от Неопера България ЕОД с управител Веселин Велев. Получава също, не спираме до тук. Той получава и покана за участие в фестивал в Литва, осигурена от Николай Текелиев, член на журито. Доста наградите се събраха, банка. Ще се справиш, сигурен съм. Короната е тежка винаги, така е. Имаме още едно първо място и то се присъжда на Емили Джамбазова от Силистра. Още едно първо място за първа възрастова група. То се присъжда на Антония Пенева от Севлиево. За Антония е специалната награда за най-добро изпълнение на българска песен, която е осигурена от Сдружение Яйла и ще бъде връчена от Светлозар Стоянов, представител на Сдружението. Заповядайте на сцена. Честито, Антония! Дойде време и за втора възрастова група. Поощрителна награда получава Росен Петров от град Добрич. Има фейк, има доста фейк. Трето място. Ела до мене, Роска. А, така. Трето място получава Валентин Илиев от Пловдив. Който е по-висок от мене. Получава и покана за участие в фестивал в Грузия, осигурена от Николай Текелиев, член на журито. Честито! Имаме още едно трето място, което се връчва на Кава Ботева от Севлиево. Поредното трето място е за Гергана Христова Георгиева от Варна. Браво!
Продължаваме с второ място, което се присъжда на Рада Златева от Силистра. Супер, аплодисменти! Имаме още едно второ място, което е за Патриция Симеонова от Ямбол. Първо място във втора възрастова група. Получава Преслава Петрова от Търговище. Аплодисменти! Още едно първо място, което е за Александър Златева от Разград. Продължаваме с трета възрастова група. Специална награда за най-добро изпълнение на чужд език се присъжда на Константина Ифанти, Гърция. Наградата е осигурена отново от Lions Club Добрич и ще бъде връчена от Георги Друмев. Нека не спираме аплодисментите, заслужаваме. Трето място в трета възрастова група се присъжда на Сабина Георгиева Тонева от Търговище. Имаме още едно трето място, което се присъжда на Ария Русталовна от Узбекистан. Аплодисменти! Още на трето място за Маргарита Парасенко от Украина. Дойде вече на вторите места. Второ място получава Стефани Маринова от град Добрич. За радост на града имаме още едно второ място за представителка от Добрич. Тя се казва Жана Стефанова. Тя получава и покана за участие в фестивал в Литва, осигурена от Николай Текелев, член на журито. Така, първо място в трета възрастова група се присъжда на Макин Курмангалевич от Казахстан. Мисля, че масата остана празна и най-голямата награда, доста сериозна, те първо ще бъде връчена. Готови ли сте да разберете името на победителя? Готови ли сте? Гран При в 28-то издание на конкурс Сарандев получава талантливата, очарователната, красивата, с един огромен глас. Нейното име е Габриела Йорданова от град Бургас. Аплодисменти! Тя получава и картина, осигурена от художника Николай Тодоров от Добрич. За нея е и реализация на видеоклип на песен, осигурена от фолклорна телевизия Sunrise Music Добрич. Силни аплодисменти!
здрави сте! Сега давам думата на господин Йорданов да закрие конкурса. Уважаеми участници, уважаеми гости, съграждани, жури, педагози, изобщо всички, които сте днес тук и сме заедно. Преди да дойда в залата по обяд днес, срещнах Хайгашот Агасян. И той ми каза нещо много истинско. Мисля, че е тук в залата, не го виждам някъде горе. Да. Той ми каза нещо много истинско, нека да ме поправи, ако греша, но всички участници на тази годишното 28-о издание на поп-рок конкурс Сарандев имат изключително високо ниво. Така ли беше? Това потвърждава, че Добрич не случайно възстанови конкурса поп-рок Сарандев. Не случайно сме на картата на България, защото показахме и чрез организацията, за което благодаря на колегите, и чрез реномето, което поп-рок конкурса има, показахме, че той действително трябва да съществува и трябва да го има. 28-о издание, пожелавам на самия поп-рок конкурс наистина през годините да се утвърждава все повече. Нека да подкрепим самия поп-рок конкурс, защото виждаме какви изпълнители имаме на сцената днес. Поздравявам ви за това, което правите. Пожелавам ви изключително много успехи за бъдеще. И разбира се, не бих искал да го казвам, но така е по сценарий. Официално закривам поп-рок конкурс Сарандев 2019 година.